И клипчето днес ще бъде малко по-различно. Ще гледаме как най-известният български ютубър с над 1 000 000 съба дава съвети за здравословното хранене. И да видим трябва ли да се вслушаме във всичките му съвети, или има някои неща, къде не са точно така. В това клипче той представя 10 продукта, които да не си купуваме. И започваме с първия, и то е нутела. И да, за нутелата е напълно прав. Тя е съставена от съвсем малко лешници с какао за цвят и предимно палмова мазнина и захар. Най-вероятно не струва и половината от цената, за която я продават. След това преминаваме на цигарите. Очевидно, цигарите са вредни, но аз съм тук за храната. Така че следващото нещо, което да не консумираме, е маргарина. И да, напълно съм прав, по-добре ако ще консумираме някаква мазнина, това да е масло вместо маргарин. Но калорийно и маслото и маргарина са едни и същи калории, така че ако се опитвате да отслабнете и вместо маргарин мажете масло на филиите си, не очаквайте да отслабнете. И тук вече става интересно, на седмо място е сьомгата. Аз постоянно промотирам да се яде риба и промотирам най-вече пастървата, тъй като има най-добрия баланс между мазнини и протеини. И да, Слави говори най-вече за сьомгата, отгледана във ферми, тя е хранена с доста боклуци. Сьомгата от ферма е доста по-мазна от дивата сьомга. Дивата сьомга я има в Лидъл, просто можете да купувате от нея. Но пак, ако избирам между една мазна вратна пържола и сьомга отгледана във ферма, аз ще избера сьомгата отгледана във ферма. А ако искате да хапнете по-бюджетна рибка, просто си купете пастърва или риба цаца. Рибата цаца със сигурност не е отгледана във ферма и има много омега-3. И сега отиваме на хляба. И не знам защо бялия хляб има толкова лоша репутация. Да, бялият хляб не е съставен от цялото пшенично зърно и така губи много от полезните съставки на цялото зърно, но пък мене ми е чудно дали бялия хляб е по-лош от ориза. Така че хайде да им сравним макросите. И сега на екрана виждаме така прословутия за полезен ориз. На 100 грама той съдържа 365 калории, 7 грама протеин, почти 80 въглехидрат и почти никакви мазнини. Така че нека сега да отидем на страницата с хляба и да им сравним макросите. И само да намеря страничката... А, ето я. И на 100 грама хляб той съдържа 267 калории, 8 протеин, 50 въглехидрат и 3 и нещо мазнини. Както виждаме, за по-малко калории хляба има повече протеини, а обикновено колкото повече протеин ядеш, толкова по-добре изглеждаш. Е, разбира се, не тръгвайте сега да ядете 500 грама протеин на ден, но протеина пази мускула от разпад и гради мускула. И ако изравним калориите на ориза и хляба, 360 калории в хляб ще имат почти два пъти повече протеин, отколкото ориза. Обаче, освен повече протеин, хлябът има и повече фибри от ориза. Фибрите засищат и са много полезни. И отново, ако изравним калориите, ориза ще има за 360 калории 1,3 грама фибри, а хлябът ще има 3,5 грама. И също, аз не съм доктор или диетолог, но за хора, които нямат глутенова непоносимост, не мисля, че има причина да избягват хляба. И разбира се, това, което го говоря, не си го вадя от задника, а практически копирам информацията на тоя бодибилдер. И дори бих ви препоръчал, ако сте на диета, да вземете 3 филии хляб, да ги сложите в пасатор с 10 яйчни бълтъка, подсладител и канела, да ги сложите в един тиган с съвсем мъничко мазнина и да си направите нещо като сладка палачинка. И след това казано, преминаваме на кетчупа и майонезата. И да, тук Клашърса напълно е прав. Не съм виждал нискокалорична или майонеза с хубави съставки, така че въобще я избягвайте. Колкото до кетчупа, мисля, че в някои магазини има такъв, който няма добавена захар вътре. Така че ако го консумирате в умерени граници, не е нужно да го изключвате напълно от диетата си. Майонезата обаче е изключат. И след това преминаваме на едно от любимите ми неща – газираните напитки. Тук Слави посочва само газираните напитки, които съдържат захар. Но нищо не споменава за неща като дерби. Те нямат захар. Също така диетичните коли и диетичните пепсите. За газираните напитки с захар е напълно прав. Трябва да ги избягвате. Но ако ти консумираш 1 литър на ден газирано с захар, не може просто да преминеш на вода. Най-вероятно, ако преминеш на газирани напитки с подсладители като дерби, ще е доста по-лесно. И не знам дали подсладителите причиняват рак, както някои специалисти казват, обаче ако го причиняваха, най-вероятно аз сега нямаше да съм тук и да правя този клип. И подсладителите не причиняват затлъстяване, иначе аз нямаше да изкарам плочки, когато се опитвам да отслабна. Тъй като когато се опитвам да отслабна, аз увеличавам газираните напитки, за да ми напълни нещо стомаха.
Затлъстяването се причинява от прекомерния прием на енергия или калории. Подсладителите нямат калории. И отиваме на номер 3 в списъка на Слави. Заведенията за бързо хранене. И да, със сигурност тук е прав. Но това, което е вредно в заведенията за бързо хранене, са калориите. А Слави посочва по-скоро някаква съставка в самото хлебче, която се извлича от косата. След това преминаваме на чипса. И да, Слави е напълно прав, чипса няма абсолютно нищо хубаво в себе си, аз би го избягвал. И на първо място са прочутите енергийни напитки, но отново Слави посочва тези с захар. И да, аз лично съм съгласен, че те не са особено полезни. Съдържат прекалено много кофеин и наистина ти разтоптяват някога сърцето, ако е по-чувствително. И особено, ако кофеина е комбиниран с захар. И тук съм по-скоро съгласен с Слави, вместо енергийна напитка вземете си кафенце. И ако клипчето ви е харесало, моля, последвайте ме в YouTube и в Instagram. Благодаря ви, че гледахте.